Здравейте, аз казвам Дрън Белишки и днес ще построяме на този кош. Така малко ще разгрея с нормално ще разгрея, а след това малко ще правя алюпи и ще забивам. Ще видя как ще е такова и насладете се на това къде ще. Ще около 5-6 минути. Не, 5 часа, една-две. Така, и започваме с важната част. Какво излезе това? Виждате само какъв откок. Просто невероятно. Просто нямам думи. Ау, тук се прецаках. И тук се прецаках. Бум! А сега да пълваме леко. Просто и сега ще започнем с задни забивки. Кофе. Добре. Добре. Това не мога да го направя. Япа. Ау, за малко. За малко се справя. Тъбата топка си пусна. Виждате, само като не бях изпусна топката, я копах. Много съм нисък просто и няма къде да стигна до там. Ето виждате, просто съм мразил. Ето виждате, не мога да забия. Чакайте, се концентрирам малко. Дами и господа, мисля това да е за този клип. Ако ви е харесало клипчето, скнете. Ако сте гледате много клипове, не бъдете сами. Това беше от мен. Чао, чао.